част избрах тая линия и я сложих вече, както виждате. И време на очната и почната линия. Да си острям устните. Така, той е по-тъмен, той е по-свет. Обърках. Той е по-светъл, той е по-тъмен. Сега ще пробвам. Той вече е по-светъл. И да, той е по-тъмен, той е по-светъл. А не знам, добре ще използвам да е по-тъмния. Ще сложам олива на устните и ще се включа пак. Защото много средничуки не отиват. Защо? Изглеждам много защо. И защо? Ужасно. Затова мисля да почвам или гланц без червилото или червилото без гланц. Или двете. Сега ще пробвам и ще ви кажа. Избрах. Ето, бех с някакъв ефект. Аз изобщо се белезах. Това гледа по камерата или защото някакъв потъмен. Добре го, ето и гриба. Мисля, защото без червилото ще ми е 100 пъти по-добре. Ми харесва това червило, защото съм си купила и аз не дам. Мисля, че ми е готов. Ама може да добавя нещо. В всеки случай, спряла забрани. Имам спряли. Ама не знам кой от изберем. Добре. Ще почна с тази спирала. Искам. Първо спере. Леле, ще едем си такова миглите ми и ще се включа. Сложих си спиралата. Когато съм в топ аутфита. Само трябва да се реша с кремена и излизам. Да ви кажа само колко е часа. 1:47.